останах на щат месец и половина някъде в театъра и напусна, заплашвайки ме, каза: ами добре бе, напусни театъра и си вземи представлението и играй другаде. И аз казах: exactly! Точно това ще направя, да. И ние ходим. А то, братко, няма ти не мога да мериш човек на радиус 5 км. Той е направил, е така, те шиба напред. По прашки. Той мога пък по прашки, чисто гол. А, пролил съм на дъжда. Да. Няма проблем, играе го пиян. А, ти, това е твой бакенбард, не е по образа. Да, бе, това си е мой, бе. Има ли си увлечения към актьорлъка, така като занаят? Ами девети клас тръгна нещо е такова, да ми се бях на една школа в академията. А, изкарал си нещо? Значи. Да. Кой те записа? Ти ли си искал? Ами бях, отих, стана ми интересно. Братовчет ми отиде да снима един филм, а то Троя с брат Пит, ако се сещаш, да, да, да. Статистите бяха българи повече. И го снимаха в Мексико. И ми разказаш истории там от терен в Мексико, как снима това, това пък. Не знам, и аз викаме, бати яхото, аз. Що па аз не това? Познавам брат Пит, бе, братче. Защо да, аз... па не сме вери? Що па аз да не ходя с брат Пит в Мексико, бе, бати? Да. Звучи ми като готина. Е, мали плочките. Плочките нужни за статист на това да, нещо. Да, определено, определено. Трябва да имаш плочки за този филм. Да, той е доста фит. И да поснимаха с... И аз от това тръгнах на една школа, стана ми интересно и така 12-ти клас. Кандидатствах в академията, но математиката до ден днешен ми спъва. Не, това е ужасно. Безобразно. Особено като сме, примерно, някъде в... бях в Перу с един приятел, който е математик. И той е човече, казвам ти, той е направил... Като заведение, такова, колко да. Трябва, кой какво да, да се раздели. Аз съм... А, да плати ли? Значи имаме... И той е... И той е зон... Да, трябва да ставиш... Аз съм на... Мали, това е шантел. 12... Четоводител, бате. 26 плюс... Да. Но съм за да. И аз съм така, затова плащам цели общи сметки. Ти не се занимаваш. Учете математика, иначе ще бъдете се назад, като ходите с приятелите. После какво стана? Разпределение? Или къде отиде? Или... Та част от кариерата ми е много интересна, защото знам, че там е стръгала да ти ме на приказка. Ами аз никога не съм си мислил, че ще имам стръгал за клиент. Верно? Да. Защото всеки така казваше нещо, ще Саши, завършите, Саши ви се разкаже играта. Да, Саши, видите. Аз викам, аз изобщо няма да имам такива проблеми. Казвам ти, аз бях сигурен. Не, заклевам се. Бях такъв, няма, аз няма да имам, аз ще работя това, защото е това, което искам да работя. И си казах, че 100% ще работя това. И завършихме. Аз тогава започнах Стъклен дом, още преди да съм свършил академията. Ти си бил още... Така ли още си бил? Още бях четвърти курс, да, като започнахме. И след това какво? След това бях на морето, никой няма го забра. И Петю ми се обади. И аз съм ходил на морето, аз няма го забра. Ей, ония път, дед, бях на морето, казвам ти, беше велико. Да, беше много яко. Не, ми се обади Петю, дето човек, който ме подготвяше. Да, асистента. И ми каза, че, абе... тук Сашо Морфов те иска за полет над Куковиче гнездо за ролята на Били Бибит. Еба ти, Сашо Морфов, брат, Сашо Морфов. И аз съм завършил, разбираш ли, току-що съм тишъл на морето и направо се побъркваме, бати, и викам, леле, как така? И той викам, той си мисли, че ти не можеш и че нещо е там, тук, абе, нещо с графика, нещо не е. И викам, какъв график ти? Аз нямам никакъв график, нямам нищо. И той викам, и не знам, звънни му, ако искаш. И аз ти казвам, 2 дена, му имам номера, 2 дена, и съм... Чуди ли си? Хода, репетирам, преговарям разговора, такъв викам, маля, аз съм същия, пак, брат. И му звъннах на... Иска ли аз да участвам аз? Но си мисля, че не мога, но аз мога. Идвам. Той ми каза, Бойко, да, здравей. Аз дадох ролята на друг човек, но... Не. И каза, да, но знаеш ли, има сега един интересен проект в Народния театър, който започва. И ще те предложат да те вземат тебе в него. Така. И аз, нали, защото все пак нещо и Народен театър Иван Вазов. И започваме репетиции с Захари Бахаров, Владо Пенев, Владо Карамазов, Мария Кавърджикова, Цветан Алексиев, Снежина Петрова, не. Стефания Колева и аз. В
Фанал си по-добра роля, брат. Фанал си по-добра постановка от това. Аз 8 човека бяхме и аз 8-я, последна дупка на кавала, притеснен на ужас. Кво ще играят, кво ще играят? Ангели в Америка се казваше представлението. Играхме, игра се един сезон и патна. Това беше моят флирт с народната. Е, да, има кръщение това. А, да, да, так, там започна. Там, но... Може спя и на море да си останеш. Да, остарах малко. Ти си намазал всичко. Но беше много, то е много вързано с това, този текст е много вързан с щатите, с тяхната история, републиканци, демократи, трудно за хомосексуализъм имаше там теми, спин, и много трудно да се пренесе в на софийска сцена. Е, да, не, ма, все пак виж какви хора работиш. Работиш с две от трите мечки, брат. Не бе, само работих с и трите, и с Владо Кармазов, и с Захари, и с Юлиан. Ама Юлиан не го каза. А, верно, ме, глупости, да. Да, да. С две, извинявай, да, без Юлиан. Значи смятай. Да. Не бе много сериозен. Владо Пенев супер много ми помогна за някакви. Аз имах едни монолози, басамаци, ето такива. Как ги Как се помни това нещо, е? Това за мен е абсурдно. Като излезнат на сцена и като почнат тия монолози, и всеки път е така... Абе, има много чувство в тях. И викам, това трябва много си го научи, брат, за да го и... Четеш го на ужас. Да, да. Четеш го на ужас. Е, а за моното... За моноспектакъл имах притеснения, защото там... Защото като си забравиш на текста на сцената, може да се опреш на някой, да му направиш... Давай ти си! Но моното нямаш много варианти, но така да е. И там вече съм се успокоих. Това си доста пъти го и поизиграх. И си колко пъти? Моното с Владо ли да е? Владо режисьор? Владо режисьор, да, на моното. Ами... Къде го играете в момента? Това започна в Народния театър, това нещо цялото. Това исках да те питам също, да. Ами започна в Народния театър и аз бях... Назначихаме там на щат и аз при бившия директор Мариус Донкин и останах на щат месец и половина някъде в театъра и напуснах. Се заплата взели поне? Взех една половинка, май там нещо имаш. Ами да, напуснах нещо, така и не се разбрахме за как да процедираме с това представление. Да. И го проместихте. И той каза, заплашвайки ме, каза, ми добре бе, напусни театъра и си вземи представлението, го играй другаде. И аз казах, exactly, точно това ще направя. Да. Това е много смело, брат. И направих точно това, отидох там, подадох си молбата и си го взех и го изиграх. Така стабилно. Какъв актьор си? Лесен ли си за работа? Режисьорите справят ли се с тебе или влизате в конфликти, брат? Ами, не вчера. Не вчера. Оня ден ми беше на гост един актьор, който каза, че е малко по-труден. Според мен е малко по-труден за работа. Ами, да. И аз ми... Така, да, и аз по-скоро. Ами да, защото не знам ли съм труден, ама държа да така да ми обяснят точно какво имат предвид и каква им е идеята, каква им е визията, какво им е намерението, какво искат да постигнат с това нещо. И като нямат отговорите на тия въпроси, и нямат бойко. Изисквам да ги имат. Да, но не знам, не е по-труден чак, не, но така да е хубаво. Искам да правя нещо смислено и да знам какво правя. Разбира се, да. Общо заето, да. Сериалче нещо? Има ли сега, което се подготвя? Сега, не. Или филм, в който, защото ти участваш в доста филми. Даже имаш един случай, в който отидеш с щупена ръка. Пръст, айде. Така ли? О, аз знам по-брат тебе. Верно ли? Премиера на филм. Да, аз ще подсказвам, докато сетиш. Изобщо не се сериал. Премиера. Нямам идея. В киното. Много забравям. Нямам много лоша памет. После имаш още едно нещо, играеш с щупена ръка. Текстове пълня, събития житейски. Не. Не, между другото, наистина е така, не знам. Много житейско събитие. Ирландия. Отиваш, живееш в Ирландия. Защо бе, човек? Ами, изпечелих един кастинг там. Играх хърватин полицай. Ама какво си? Имал си желание да станеш световен актьор или си какво? Аз имам агент в Лондон и тя ми изпрати този кастинг и така. И аз бях на морето тогава и го направих в... защото даже спах на дюшека на един приятел пред караваната. Ма, значи си бил два пъти и повече. Не е бил само и път на море. Да, това ми е втория път. Това беше второто ми море. И в квартирата на... Еми, аз бях на Рапя тогава пред един приятел. При Яро. И ние ходим там на море. Така ли бе? До ден днешен.
Еми да, миналото лято бяхме. Ние сме там примерно от 3 месеца сме, 2 месеца там. Така ли? Да. Давай, давай по Ирландия. Да, Ирландия. И какво? И там и отидох в, на един приятел квартирката, той беше, имаше в Лозенец. Предишта вечер бях в, на барчето в Лозенец. Да. И нещо, какво там стана дума, е, кой, как ще си снимам сега това утре? Един кастник и той един вика, аз имам апарат, ако искаш. Моя, аз имам супер, моля ми го дадеш за утре. Той вика, да, много ясно, нямаш проблеми. И ти изплясках кастинга там? И аз изплясках един кастинг там в, с моя приятел Сашко. Той ми подаваше Сашко в неговата квартирка и те па ме взеха. Не, също отидох на... И до Дъблин отидох. Дъблин ето така става, на, примерно. На втори. Ходене до другия край на Европа. Отидох на втори кастинг в Дъблин и ме взеха и там живях година и нещо, година и половина. Разправи сега за Ирландия. Ирландия беше супер. Хората... Нещо разказвайте. Интересно ще със сигурност. Ами, там карах сърф в Ирландия, отвъд. Ирландия извън Дъблин е просто магична. Бе много интересно. Такова зелено, наистина много. Казва, че е много специфично зелено. Много специфично зелено, да. Много е странно. Не знам. Има много... Много интересни места има. Селата са като Властелина на пръстените се е носи. Много е приятно. Иначе бачкането снимах си яко от понеделник до петък. Беше си такова... Малко беше натоварващо, защото... Редрок, да. Еги, бе. Виж какъв милиционер в дъното. Да. Бакенбард, ужасен човек. Не знам какво това... Не знам как... Това продължи до известно време, когато се върнах в... България е едно момиче. Това е твой бакенбард, не е по образа. Да, бе, това си е мой, бе. Това си е абсолютно мое решение. Супер е. И супер, се върнах и едно момиче от снимки имахме там и едно момиче от екипа ми каза, бе, сигурен ли си за това нещо? И аз се погледнах така и викам, Бога ми, изобщо не съм сигурен за това нещо. Слава Бога ми направи, така обърна ми внимание, та го няма вече това бакенбард. Надявам се да не го виждам повече. Как се казва образа тук? Адриан. Това е Адриан? Адриан. Фамилия има ли? Кошош. Нещо. И ти на какъв език искат да говориш? Аз си говорих на английски, с моя си акцент, защото за той тях... Минаваше за... Да, това е източно. Там абсолютно, абсолютно на изток от тях е едно и също. Дали си словак, българин... Сета име. Сета. За тях е един акцент. Там, да. Сета е един акцент. Една Европа. Та, така, да, поживях си там известно време. Нещо авери, намерили да, много там. Да, но... Пъбове, разкажи за пъбовете. Пъбове, там камък на посоки уиски, да фърлиш, три ще удариш. Верно, три път на всеки ъгъл. Има яко, да. И пишеше един, помня един, минах всеки път на път към бачкане. Минах покрай един, дето пишеше от 1100 и не знам коя година. И вика, бачи, как е възможно, врач. Кръчмо от 1100 да, някой. Да, пише пъп, сенс и викаме, бати, изородите мръсни. Така, но... между... баси, майката. Верно, да, факт, това е ужасно. Да. Тук но... в България кръчмите изкарват по 3 сезона. И фалит. Но нямах много там, всякакви удобства бях оставил тук. Приятелката ми си беше в България, колата ми си беше в България. Аз много обичам техника много, защото тия филмчета те трябва да се гледат на перфектна картина и озвучаване. Защото аз иначе... компютър вън, който се разтвара, брат. Трябва да си, трябва си там, наистина трябва си там. Аз ако не се чувствам, че съм там, просто не. И тия неща малко ми липсвах. Заживях там в една стая с един шкаф. Общо взето, едно легло. Ти шкаф. Това си шкаф и едно легло. И това беше. Колко време е? И даже нямах лаптоп в началото. Та първите дни трябваше четък. Ужас! До къде си стигнал? Си ударил дъното. Аз ударих дъното. И да, в началото беше малко трудничко. И след това ми писна вече там. Не, ми просто взех колкото мога от този сериал, повече вече ставаше. Нямаше какво повече да взема. И какво им казваш всъщност? Как им казваш, пичове, нещо, викам, не искам повече, искам да се прибирам. И те ми казаха, ми добре, и не, това беше готино всъщност, че им казах така, защото ми измислиха история. Защото иначе почти нищо с моя герой. Здрасти, какво става? Нищо, добре съм ти. И е това днеска имам да заснема. И беше, и... Тако като не е нещо предизвикателно, и си ми беше такова, не. Защото нали, тук може се върна да игра. Все пак някакви главни роли. Да. А там мога да стоя и да чакам пак някой харватин, руснак, гангстер. Задължително трябва да е в това бе, да е. Трябва да е в този стереотип. Еми, общо заето. Не, виж сега, да.
Май те па едни рижеви, топа не отида да играеш техни. Е, ти няма как да играеш, да. Ти с много си вързан с езика. Та нашата професия, актьорската, си много вързан с езика, защото ако си режисьор, нали, мога да им даваш указания на... да. С акцент, обаче няма как да играеш някой от Лондон. Ти. Да. Жулиха ли на техния акцент? Яко, да. Та е много странно. Как Дъблин, че има два акцента в самия град, където е реката. Тя разполовява там една река. Има северен и южен Дъблин. И акцента в северен и южен са корно са различни два. Как се оправяш с това? Днешно нищо не разбирам. На тия северните изобщо нищо. Имахме там един колега, дец снимаш, той беше от северен Дъблин. Смееш се, като той се смееш. Смееш се, като той се смееш. Нещо той казвам, ай, аз му... Ай, повърши. Да. Той пък беше бил в Русе, този човек беше играл нещо в Русе, често ми говореше за Русе, някакви неща. Аз нищо не разбирах, усмихвах се. Но южния беше доста по-добре. Южния се... Общо, дето ги разбирах повече. Само тия от север бяха абсолютно невъзможни. Оттам имаше ли време да пътуваш? Да отскочиш до Манчестър, защото все пак ти е на 200 км. Нямах много. Ние тогава на един матч да идеш. Тогава беше Манчестър Юнайтед с Луис ван Гал, беше най-слабия. Това беше отвратително. Ти беше ужасяващо. Аз толкова го чаках. Любимия ми Манчестър. Защото нямам приятели, нали, аз съм отишъл на някакво място. Дето само сега се запознавам, само колеги. Да. И само това. И нямам... И тия мачове, тия събота и неделя, това ми беше. Казвам ти, направо го чакам цяла седмица да дойде. И те са безобразно слаби, разбираш. И то тия час и половина, там два часа. Мъчение. А тебе ти си сипал цялата седмица. Казвам ти, направо го чакам като такова. Гаден период ти е било и тогава, да? Беше га. Да. Не, беше така, доста опит взех оттам. Беше много приятна история. А как свикна с климата, бе, брат? Ай, това беше тегаво. Защото аз съм човек такъв, който когато има дъжд, и живота ми е дъжд. Тегаво беше. Смачкваме това, не ми се излиза, ако нема слънчице днеска. Нали, Но рано се стънваше там. Ебава се, че като има малко слънце в Англия, стават катастрофи, защото всички карат така да видят слънцето, че е излезнало за малко и стават най-много катастрофи по слънчево време. Иначе да, знам, че нека след 4 часа става вече малко. След 3-4 става тъмно и това е малко депресираща история, да. Не е много готино. Макар, че не беше... В смисъл такова, по-зимата, есента, зимата е такова. Случвало се и да има някакви великолепни слънчеви дни. Да. Но съм имал и отвратително. Спомня, че снимахме веднъж. Имаме някаква сцена, да как снимаме, как там с един от тия пичаги патрулираме. Патрулираме и то по някакъв кей там, близо до морето. И така е сцената, че патрулираме нещо, оглеждаме тази крайбрежната алея, а то духа, ама надкам ти направо духа и на ужас, разбира. Да. Ние трябва да заснеме днес, защото това е по програма, няма как. Това трябва да се заснеме днес. И ние ходим, а то, братко, нема чути, не мога да мериш човек на радиус 5 км. Той е направо, е така те шиба напред дъжда, разбираш, защото такъв вятър. Али, аз не си чувам мислите, разбираш. И ние трябваше да снимаме как намираме някакъв заспал, гол по някакво женско бельо, заспал, напил се. Да. Сеш се от тия ергенски някакви истории. Ергенски партита, и го намираме. Там заспал. Леле майко, то човек. А ще я кажа, той как е бил вънка. Аз съм с якета, на такова одеяла, такива ни бутилки с топла вода, съм прегърнал, е така. Чак така ли, басната. Беше ужас, ама той е такъв студ, че направо ти влиза, той е такъв влажен студ, влажен, не е нещо сухата тук. Нещо. Не, това си е, братко. Влага и вятър и и направо беше ад. Ад. И то човек си нямаше никакви грижи. Той е някакъв местен. Си засне сцената, изобщо не каза една дума. Али? Не каза една дума. По прашки. По прашки, чисто гол. Пролил се на дъжда. Да. Няма проблем, играе го пиян. Да. Той мой да е бил, бе, брат. За да оцеле. Защото аз съм уиски фен. Аз ако идва в Ирландия, трехо само с камера, бате. Не спомням нищо. Ма шотландското е по-хубаво, не ли? Леле, това съм им го казвал. Да, майко ми. Те ще са питали за уиски, викам, шотландското е класи отгоре. Не, в Ирландия. Не го казваш това, бе. Да. Не, зависи много. Зависи кое е какъв вид уиски. Ти пиеш алкохол? Аз ли? Да. Случва се. Значи не си много по това. Не, пия си алкохол, да.
На сбирки на тако. Да. Не, вкъщи, между другото, никога вкъщи, но на излизане. На излизане, да. С Бахаров сте добри приятели. С Явор. Той пие ли алкохол? Не, никога. Не пие? Не, бе. Не. Много интересна история. Не съм го виждал до ден днеш. Някой път. Чувал съм, някой казвал, че употребявал алкохол или питки. Аз не съм виждал.